Казвам се Даниела Андонова. От 4 години съм в системата на МВР. Работя в специален дом за временно настаняване на чужденци, град Любимец, към дирекция миграция. Това си ми е детската мечта. Да бъда полицай, затова съм и учила за това. Като цяло задълженията са ми да опазя живота на чужденците, граждани на трети страни. Един евентуален конфликт помежду им може да доведе до фатални последици. Ще ги залагат гранична полиция. След обработка на необходимите документи идват при нас за настаняване. Извършва се необходимия медицински преглед, извършва се обиск на багажа, личен обиск на лицето и след което се настанява в спалните помещения. Ако пожелае, може да бъде върнат в страната по произход. Един от основните проблеми е езиковата бариера. Грешно разтълкуване на жестове, на мимики, имаме голяма разлика с тях. Не се прави умишлено, неволно. За нас е нормален жест, но за тях се тълкува като обида.